Когато аз идвах насам, аз си мислех разни неща, подреждах си ги в главата, какво искам да споделя с вас. И сега ви го казвам, това не е някаква тайна, за да я пазя. Мамо, стара, длъжни сме да покажем на какво ни учи историята. Ние сме тук, за да ви призовеме за една революция. Нека да назовем тази революция революция 24. Защото може би има някакво съвпадение. На 24 декември, в 24 часа, е роден Спасителят. Тогава е роден този, който се е жертвал за нашите грехове. Който казва, че нищо не може да се направи, той е умрял вече. Но не го знае.